Аз в началото само едно уточнение във връзка с предишното изказване, че когато господин Димитров говори за наши взаимодействия с БСП, да му припомня, че преди година, година и нещо беше в коалиция с БСП. Не просто гласувал за някой от БСП. Беше гласувал, между другото, за госпожа Корнелия Нинова, и то БСП в фаза на радикализация с лидер Корнелия Нинова. В такава коалиция беше. И тук се приеха и редица бюджети, и редица мерки по предложение на госпожа Нинова, които те първа предстои да решаваме. И то с години. Заедно. На второ място. В тази зала имам чувство, че не се разбира какво казваме ние. Първо, ние казваме, че сме готови да подкрепим председател на Народното събрание от друга политическа сила, включително от ППДБ, ако това е част от споразумение за коалиция за управление на страната. Това. Ние ясно посочихме 4 формации, с които бихме провели подобни преговори. Това са ППДБ, ИТН и БСП. В този смисъл ние стоим в тези рамки. Проблемът обаче е следния. От ППДБ ние нямаме заявка за водене на каквито и да било разговори, включително и за подкрепа на кандидатурата на господин Атанасов. Няма да ви дадем подкрепа, докато не я поискате. Публично. От ГЕРБ, СДС, не от всички народни представители, не вкупом всички да гласуват, от ГЕРБ, СДС. Приключи това с даването. Второ, в този парламент има две групи, големи. Те са, едните са за предсрочни парламентарни избори, другите са за създаване на управление на страната. Това разделение минава през вашата парламентарна група и е разделена две. Половината от вашата парламентарна група иска предсрочни парламентарни избори, другата половина не иска. И това може да го видите по изявленията на господин Асен Василев, който след всеки опит да се стигне до някакви преговори, излиза и ги проваля. Вие имате проблем във вашата група с решението си за това дали искате да има управление на страната или не искате да има. Да, аз съм съгласен, че колегите от Демократична България полагат усилия за това. Но виждам от другата страна много тежък проблем. Вие не можете да излезете с обща позиция, включително и по отношение на собствената ви кандидатура, убедено, с всички последствия от това. За нас избора на председател на парламента не е просто някакъв начин за отпушване, защото с тази дума се говори. Българският парламент не е канализация, за да отпушваме. И между другото, ако я отпушим, не се знае какво ще текне от запушеното. Защото вие нямате идея изобщо какво ще се случи след това. Как ще се приема бюджет? С кое мнозинство? Да приемем бюджета. С кое мнозинство? Имате ли някаква идея за това какво трябва да бъде мнозинството? Или ние тогава пак, понеже ви разглезихме последните години, пак ще трябва да ви помагаме с нашите гласове и евентуално да ви се помолим да ви подкрепим гениалните идеи. Това приключи. Това приключи, за разберете го. Ако искате взаимодействие с нас, ние сме готови. Само че елате като нормални хора, поискайте разговори, преговори, да говорим по цялостната концепция, включително да говорим за това какво ще правим с бюджета, какво подкрепяте, какво не подкрепяте. Възможно ли е в рамките на този формат, който за нас е единствено възможен, между тези 4 партии се постигне консенсус или поне базово съгласие за бюджетната политика? Всичко това трябва да се реши преди избора на председател. Тук въпросът не е на някаква глезотия.
Според мен е много груба грешка от ваша страна, че изобщо не осъзнавате сложността на проблема. И накрая още нещо, което е по-фундаментално. В момента се нанасят изключително тежки удари на представителната демокрация в България и те се нанасят от най-либералната част на този парламент. Когато не признавате изборните резултати, когато сте готови да жертвате всичко в името, то базовата политическа система, в името на тясно партийния си интерес, то демокрацията и либералната демокрация се изпразва от съдържание. И е въпрос на време тя да приключи. Защото самите вие не вярвате в нея. Вие, които сте най-големия стожер на либерализма в България, вие не вярвате в тази идея. И тя няма бъдеще. Какво да говорим за обществото, какво да говорим за останалите политически сили. След като вие самите излизате и не признавате демократичния вот на хората. И още от първия ден говорите за касиране на избори, за нелегитимност на парламента. Ами, като е нелегитимен този парламент, защо изобщо да му избираме председател тогава? По вашата логика. Какво избираме? Как ще приеме бюджет този нелегитимен парламент според вас? Затова, колеги, аз ви призовавам да видите фактите. Фактите на действителността. Не вашите представи и вашите илюзии. Да изчислите аритметически и геометрически възможностите на този парламент и вашето място в тези възможности. Да разберете къде се намирате и на къде искате да вървите. Ако не го направите, то по естествен път ще бъдете изхвърлени от политическата система. Защото в политическата система няма място за неадекватни хора. Благодаря ви.